Знаехте ли, че калкулатора, без който не можем, някога е изглеждал така? Да, това е колелото на Паскал, или още познато като Паскалина. Блез Паскал е френски физик, математик, религиозен философ, писател и теолог. По професия е юрист в кралския двор и любителски се занимава с математика. Смятан е за дете чудо поради разбиранията си и откритията си още от ранна юношеска възраст. Поради физични експерименти и живак, Паскал получава здравословни проблеми. Умира на 39 години в Париж, където е погребан. На него е посветен един от езиците за програмиране. Колелото на Паскал е първата механична сметачна машина. Изградена е от дърво и е с размерите на кутия за обувки. Той я разработва, когато е само на 18 години. Машината може да събира и изважда чрез стрелка за завъртане на циферблати, прикрепена към сложни механизми. Паскал я създава, за да улесни смятанията на баща си, който е данъкоплатец.